И здравейте, дами и господи, добре дошли в нещо видео, в което ще играем отново играта Zombie Catcher. Надявам се да ви харесва, да качвам тази поредица, която така не забравяйте, да те палец нагоре, да се абонирате за канала, за да дължите с камбанката, да се абонирате за The Escaped Channel, който ще намерите в долу в описанието. Също така да използвате промокод IVACA за 3% в Kinguin, така ще помогнете много на мен и канала ми, ако искате естествено да си купите разни игри, такива работи. И първото нещо, което искам да ви питам, искате ли пак да снимам на Brawl Stars и Among Us? Ако искате, дайте палец нагоре на този четвърти епизод на Zombie Catchers. Ако този клип събере 20 палеца нагоре, ще направим, ще снимам на Brawl Stars и на Among Us. Така че бързо шервайте с вашите приятели, петима, шестима, с колкото приятели искате, шернете, няма проблем. И нека започваме. Така, добре. Сега, както виждате, Фреши е тук, тези хора се редят, да, ясна работа, в шопа. Така, за сега имаме само тези оръжия. Какво? Тук трябва да си купим, тук са платени офертите, чакайте па да се върнем. Така, тук може да си купуваме също пари, може да си купуваме такива платинуми. За сега имаме само тези, какво е това? Можем да си го купим, защо пък не? Така, някакво синьо ледено шекче. Така, добре, тези диалози няма да ги четем, защото не искам да губим време от видеото. Всъщност може и да отдръжам, както да е. И нека търсим зомбита. Кво е това? Тук са ни заключени ли? Аха, ясно. Джетпак, добре. И така, дами и господа, скачаме. И започваме. Крайно зомби вече имаме. О, не! Не, какво ме направи? Леле, колко съм кръв, леле, колко съм кръв. Пресни мозъчета. За най-добрите човеци. Така. О, този трябва да оста. Бързо, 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 бързо. Още един път, още един път. Не го оцелих още един път. Нещо 4 от 4, пак е добре. Трябваше да го направим 5 от 5. Добре, вече имаме 20 такива работи. Така, и както видяхте в нещото видео, естествено тук може да си купиме такива. О, този човек е изключително готин. Може да си купуваме такива лентички. Казвах ви, ако искате да снимам на Brawl Stars и на Among Us, да дадете палец нагоре 20 лайка и ще направим още клипове на Brawl Stars и Among Us. И ако искате, можете да пишете в коментарите дали искате не само мобилни игри, а дали искате нещо от сорта на God of War, нещо от сорта на Horizon, нещо от сорта на какво беше друго? Need for Speed Payback, нещо по-така, дали, нещо по-така в по-голям мащаб, по-качествено. Ако искате, пускам такива стримове от PlayStation, дайте палец горе. Аз бях Иво и до нови срещи.